И така, хора, здравейте в новото видео. Днешното видео ще копаем диаманти. И извън кара малко направих фермата, каквото имах, сложих и започнах да правя влак и метро. Да мога да се предвиждам, да не хода постоянно. Ако сте нови, абонирайте се, лайквайте и да продължаваме напред с скипа. Нали така? Доста идеи тук ще има. И да виждам има челичка, кошер на чели. И нека да започваме. Тук, хора, искам да направя метро. Тук и основите, окей. Тук остава направо, тук нататък. Направих основите, не знам какво да сложа, защото ми е странно какво да сложа. Имам петара. Метрото ще го довършим друг път. Отиваме да копаем, защото трябва. Или пък да, нямаме уиите, който извън кара ще по фарма уи до епизод по другия да ходим да фармим уи. Аз ризам долу да взема още ресурси. Да. Тук няма стъли за така. Още малко. Дълбоко идваме. 20 левел, 20 си е. 5 аленчета копа има на земята. Не долу. Тук. Тук имаше. Тук и беше. Ами не беше, май. Ето тук. Някъде тук открих диаманти, хора. Окей. Вау. Искаха да се скрият от мене. Да. Да. Вот какъв ми е този късмет, брат. Сега копвам диамантчета. Ето тука. Ето тук ще копая. Видим, дали ще може да открием нещо. Хора. Ако да. Айде тука. Копам на рандом. Каквото намеря, пич. Трябва да се прави. Никаква идея аз нямам. Как и къде? Тук няма нищо. Жалост. Упс, дръпнах си. Има диамантчета тук. Едвай. Аленчен. Имаме аленчен тука. И редстоуна. Да си хапна по-жълка. Тук вече нямаме. Естествено, че няма. Ето тук има аранче, сладко. Трябва ферма за крави, защото не може да се крафти. Имам колко диаманти? 7 диаманта. 2 за енчантера и 2 за първите инструменти. Мама, не забравих. Не видях ги. Имаме достатъчно диаманти. Крафнат първите 3 айтема. Може би всичките инструменти могат да открафна. Армор не знам хора. Просто грея. Още малко да си кача горе. Не знам какво. Няма да ползвам диамантите още. И нямам обсидиан. Първо
да си направя ферми, тия работи, онова, от това, да, мама, да, да не говорим. Трябва да ги направя. Така е. Трябва да ги направя и тогава. Тук направих 6. Да не е рандом. Тук че имам. Попах съм. Тук ще си направя. Тук ще бъдат диамантчета. Сладките диамантчета. Ами... Трябва да се взема сложа го някъде. Ами... Къде да сложа? Имам и някакви яйца. Дали ще може нещо с тях. Тук да сложа едното. Не ми изжупи се пиренца. Това е кошера, няма да пипам го. Трябва да направя си опатка. Не питаме, става звучи. Айде, да. Това тука. Имам бомбил там. Ето го. Окей. Ти да си взема бомбила. Бомбила го използвам за спешни случаи. Така е. Хайде! Да ходим. Дано слънцето залязва. Махнах облачите. Доста гнусно виждам ги. Да не питам. Така е по-найс. По-хубаво е така. Къде са живот? Тук ще направя една пътека. Ето тук направо ще има пътека, хора. Шип. Ако съм просто ева. В нощта търся овца. Смотана. Най-тъп съм, бе. Как може да съм толкова тъп? Ще се спавнат с зомбита. Майте смотана овца. Махна да не ми е тъмно да мога да виждам, защото не обичам тъмното, не мога да видя. Ей, пич. Бил са да, стил. Смотана овца. Слушам да. Айде, идвай, мръсна. Смотана овца, която съм виждал някога. Айде, ще идваш. Да не се побъркам. Ей, овцата чам! Пикам. Айде, идвай, овца. Ай, смотана овца. Чупа ги, за си. Ами... Айде, идвай, овца така. What about? Скелетон. Ева ти смотаната овца. Ето не съм виждал някога. Айде. Ще се побъркам с тази овца. Колко са проста. Айде. Те захлупам. Ето тук. Тук ми харесва. Идвай. Джампвай. В тази тупка и всичко е наред. Точно така овцица. Така е. Айде да спинкаме, защото чакам ни нов ден. Още една пауза да изпапкам. Хайде. Ще оформям хора. Да е яко. Айде да правя. И оформя. Айде бега скелетон от тука. Така е. Така е. Не. Колко съм просто. Няма да запомня, може би. Не знам. Сега да дадете още. Те го забързвам. И така за истината, тия диаманти аз съм ги открил, но сложил съм изпечен камък, да не забележите. Защото не искам да правя излънкада, когато не снимам, защото може да читам. Много съм опасен. Съжалявам, не ви казах. Знаете, почти всичко. И запуших тази дупка. Просто се къдавете, защото трябва дърво. Още малко. Хайде да запушваме това чудо. Хубава. Става прети добре къщата ни става, хора.
Да, до голяма къща. Има хора. Хайде да си запълваме тия таки. Не знам защо казвам. Защо това не знам. Тук ще бъде разравнено като куче. Като куче е разравнено. Няма да има такива равнини. Стил не съм намерил още една овца трябва. Слънцето е точно около. Айде. Айде, къде си овца такава? Къде си? Овцица. Тук има. Ще има. Овци, няма крави. Айде, идвайте. Идвай, момката ти. Маха. Откачам. Да идата с овца смотана. Не обичам да се бави като куче. Идвай. Ще откача нещо. Идвай, овца така смотана. Мамката ти смут. Идвай. Каква си проста. Shut up. Идваш с мене. Разбирай ме. Мамката ти смутана. Идвай. Изколко. Релакс. Овцете са най-смутани нещо. Бати. Средвате, когато излезеш от терена на овцата, вече сряпа. Колко е просто естествено. Да питаме. Колко ни пича? Колко си кръща? Идвай, сридай, да. Идвай. Идваш ти. На кукурят. Идвай тук при вашата овцица. Точно. Така е. Направи го. Хора. Купахме малко диаманти и това. Мисля до епизод да сложим кравите и да продължаваме да купаем. Не знам. Ако има време, да. Ще почнем до епизод отдолу и почваме да купаем. Ще внимаваме да не падне. Има доста диаманти долу. Още 10 секунди има преди свършването на видеото. Абонирайте се, лайквайте. Хора, ще се видим в следващото видео. Помогнете, абонирайте се, моля. И да се задолу. И до тук беше от мене. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесало, пръснете лайк бутона. Тук има един диамант там. На стрима ще ги изкопае. Какво казвам? На видеото. Така е. Да, видео ще го изкопаем. Стрим. Ако искам стрим, трябва Verify. Не знам как 50 алната и Verify. Как ще стане? И аз се чудя. Абонирайте се, лайкайте и до нови срещи!